вечер, България! Започва шоуто Последният печели. След малко при мен ще поканя Калоян, както и новите му опоненти, но, както ви е известно, за да се случи това, първо трябва да задам традиционния си въпрос към вас, скъпи зрители. И той е: от колко дни се състои една декада? Хайде да играем Последният печели! За мен е удоволствие да посрещна отново в студиото на Последния печели трикратният шампион Калоян Иванов! Добър вечер, Калояне! Здравейте! Радвам се отново да те видя зад с жълтата банка. Как си? Добре. Хайде сега да посрещнем и днешните опоненти за победата в днешния епизод. Срещу теб се изправя Емилиан Несторов! Добър вечер, Емилиан! Добър вечер! Добре дошъл в нашото студио. Добре заварил. Аплодисменти и за третият опонент в играта. Неговото име е... Красимир Димитров! Добър вечер, Краси! Добър вечер! Добре дошъл в студиото на Последния печели. Добре заварил. Аплодисменти и за четвъртият играч в днешния епизод. Неговото име е... Чавдар Дуцов! Добър вечер, Чавдаре! Добре дошъл в нашото студио. Да започнем с теб, Чавдаре. Какво ще ни разкажеш за себе си? Пенсионер на 66 години. Ние тук, между другото, в това предаване казваме стипендиант на НОИ. Харесва ли ти? Да. Добре, подарявам. Приемам го. За какво ти остана време сега, Чавдаре? Гледаме внучката, радваме се на живота и това е. Това е най-прекрасният момент. Да. Да гледаш внучетата. А какво си правил преди да станеш пенсионер? Инженер съм по съобщителна техника. Пожелавам ти забавна и успешна игра и да се срещнем трети кръг. Какво трябва да знаем за теб, Еми? Казвам се Емилиан Несторов, от Плевен съм и уча в Софийския университет специалност история и география. Чудесно, значи да внимава компютъра с историята и география. Точно така. Добре. А като завършиш, вече ясно ли какво ще правиш? За момента искам да съм преподавател в университета. Стискам палци. Благодаря. Важното е, че имаш мечти, които ще гониш. Човек на науката. Емилиане, добре, и на теб пожелавам успешна и забавна игра. Благодаря. И да се намерим в трети кръг. Краси, какво ще ни разкажеш за себе си? Казвам се Красимир Димитров, от Пловдив съм, семеен с едно дете. Завършил съм в Пловдивския университет медицинска биология, но сега се занимавам с друго, с логистика и транспорт, в единственият в България производител на препарати за растителна защита. Имам различни хобита и занимания. Остава ти време за тях. Да. И на теб пожелавам успешна и забавна игра. И да се срещнем в трети кръг. Калояне е нашия трикратен действащ шампион. Калояне, каква е днешната ти визитка за нашите зрители и за днешните играчи? Ами, аз се казвам Калоян Иванов. 30 години съм. Роден съм в Ловеч. От доста време живея в София. Женен съм. За момента без деца. Кратко и ясно. Открехни още малко вратичката на твоя живот. Какви са твоите хобита, с какво се занимаваш, какво обичаш да правиш в свободното си време? Ами, обичам да свиря на китара, както казах в предния епизод. А любимият ти жанр? Ами, кой е любимият ти певец? Харесвам рок музика. Рок? Като цяло. Чудесно. Да. Слушам и доста други неща, но основно рок музика. И на теб, Калояне, пожелавам в днешният епизод успешна и забавна игра и да се срещнем в трети кръг. Да не губим време, да започваме Последния печели. Правото да стартира обаче ще получи този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който обикновено първо задаваме в началото на предаването на нашите любими зрители. Днешният въпрос звучи така. От колко дни се състои една декада? Чавдар. 10. Чавдар реагира пръв. Верен отговор и получава правото да стартира днешната игра. И така, Чавдаре, преди да направиш своя избор, ето ги и нашите сфери на познание за днешния първи кръг. Такси, фаворити, орли и манастир. Коя сфера ти е най-на сърце като начало за първи кръг? Орли за 40. Добре. Ето го и топ въпроса в сфера орли. Кой издава първият български вестник, български орел? Калояне? Георги Раковски. Георги Раковски е грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Краси, слушам те.
Любен Каравелов. Ти залагаш на Любен Каравелов. Това е втори грешен отговор. Трети и четвърти шанс. Добре, благодаря. А, Чавдар, се престраши. Слушам те. Петко Славейков. Ами не и Петко Славейков. Емилиане, всичко е в твоя ръце. Не, не знам. Добре. Получаваме ни 40 точки като начало за подарък. Благодаря ви. А верният отговор е Иван Богоров. Вестникът излиза в Лайпциг. Само три броя с три различни заглавия. А в началния брой пише: всичките народи около нас си издигнаха главите и виждат по света що става и какво трябва да правят. Не трябва ли да продумам и поне една дума в царствата на народите? И ние, българите, трябва да започнем да се усещаме като народ, който има същите правди с другите европски народи. Ето, това е написал в първия брой Иван Богоров. Продължаваме напред отново с Чавдар. Фаворити 40. Искаш да премахнеш всички топ въпроси от първия кръг, Чавдар? За да стане по-лесно после. Да видим. Ето го е въпроса за 40 в фаворити. Любимци на кой древногръцки бог били смъртните Кипарис и Хиацинт според метаморфозите на Овидий? Колояне. Аполон. Аполон е верен отговор и шампиона се включи в играта с ни 40 точки. Макар да са били най-любимите му човешки същества, именно Аполон става причина за преждевременният им край. Според една от легендите, Кипарис бил превърнат в дърво, защото след като убил любимия си Елен по погрешка, сам помолил Аполон да сложи край на живота му. Хиацинт пък бил неволно убит от Аполон по време на спортно състезание с дискове, след което бил превърнат в цветето, познато ни като Зюмбюл. Разбира се, съществуват и други истории за тези легенди, но ние продължаваме напред с Калоян. Фаворити за 20 точки. Фаворити 20. Ето го и въпрос. С кое прозвище е популярна фаворитката на френския крал Жан Антуанет Пуасон? Добре, прибирам тези 20 точки и ви казвам верния отговор. Мадам дю Помпадур. Фаворитка на Луи 15. Една от най-влиятелните жени в френския кралски двор в средата на 18 век. Останала е в историята под името Мадам дю Помпадур, макар да произлиза от периферните слоеве на аристокрацията, тя е готвена за съпруга на благородник. Продължаваме напред с Калоян. Манастир за 40 точки. Добре, отваряме и следващия топ въпрос. В сферата манастир, в близост до кой храм е разположена гората на пагодите? Така, никой не ми искате 40 точки. Краси. Атонския манастир. Атонския? Атон. Грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанс. Чавдаре. Шаолин. Това е верният отговор и Чавдар влиза в играта с ни 40 точки. Гората на пагодите. Тя се състои от 246 гробни места. А заедно с значението на храма, като родно място на дзен будизма, прави храма Шаолин един от най-важните будистки обекти в Китай. Чавдаре, всичко е в твоя ръце. Следваща сфера за колко точки? Такси за 40. Хайде последното скъпо въпросче в сфера такси. В коя европейска държава е родена таксиметовата шофьорка Жо? Емилиан. Франция. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Чавдар. Белгия. Ти злаваш на Белгия. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Калояне. Португалия. Португалия? Да. Пореден верен шампионски отговор. 40 точки летят към жълтата банка. Ето го въпроса до край. Всъщност, Калояне, имаш ли предвид някакъв въпрос? Мисля, че това беше една песен на Ванеса Паради. Прекрасен си, Калояне. Ето го въпроса до край. В коя европейска държава е родена таксиметровата шофьорка Жо, на която е посветен един от големите хитове
на Ванеса Паради? Да, верен отговор. Португалия. Песента е Жо Ле Такси. Мария Жозе Жо. Тя е португалка, избягала в Париж от диктатурата в родината си в началото на 70-те години. В една парижка нощ в нейното такси влиза Етиен Жил, който е автор на текстовете на много хитове. Двамата провеждат дълъг разговор, в който, общо взето, той е много силно повлиян и взема разрешение от Жо да опише нейния живот в стихове. Песента наистина става хит и донася световна слава на 14-годишната Ванеса Паради. Калояне, продължаваме с теб напред. Такси за 20 точки. Такси за 20 точки. Ето го и въпроса. Кой актьор изпълнява ролята на агресивния сутеньор Матио Спорт Хигинс? Калояне. Предполагам, че става въпрос за филма Шофьор на такси Харви Кайтел. Пореден верен отговор. Аплодисменти за Калоян. Въпросът до края звучи така. Кой актьор изпълнява ролята на агресивният сутеньор Матио Спорт Хигинс, кинокласиката Шофьор на такси? Едно от лошите момчета на Холивуд. Харви Кайтел. Той е роден през 1939 година в нью-йоркския Бруклин. Завършва киноучилище, след като се уволнява от морската пехота. Още първия филм, в който той участва, е под режисурата на Мартин Скорсезе. След това тяхното сътрудничество продължава в множество успешни кинопроекти. Калояне, продължаваме напред с теб. Манастир за 20 точки. Добре, ето и следващата 20-ка в манастир. В духовната околия на кой български град е разположен Горноводенския манастир? Свети, свети, Краси. Духовната околия на Асеновград. Верен отговор и Краси стартира с едни 20 точки. Всъщност можеш и да ми кажеш името на манастира? Свети Кирик и Юлита. Правилно! Все пак ще ви кажа въпроса до край. Духовната околия на кой български град е разположен Горноводенския манастир, Свети Свети Кирик и Юлита? Краси, сега всичко е в твоето. Се следваш със сфери за колко точки? Нека да продължим с манастири за 10 точки. Хареса ти тази сфера. Да. Ето го. И въпроса за 10 в манастир. Към кой манастир се отправила баба Илийца в разказа на Иван Вазов? Калояне. Черепишкия манастир. Верен отговор и още 10 точки в жълтата банка. За кой разказ става въпрос, Калоян? Една българка. Помогна. Една българка, точно така. Калояне, продължаваме напред. Ами, такси за 10 точки. Такси 10. Да. Добре, ето го и въпроса в такси за 10 точки. Как се нарича тегленото от един човек двуколесно превозно средство, което транспортира хора или товари, Източна Азия? Калоян. Рикша. Рикша, верен отговор, още 10 точки в жълтата банка. За първи път рикшите се появяват в Япония през 19 век, откъдето произхожда и тяхното наименование. В наше време се по-голяма популярност набират така наречените велорикши, които са широко използвани и по българските курорти. Калояне, следващ избор. Такси за 5 точки. Затваряме тази сфера. Ето го и въпроса за 5 точки. По какъв начин се придвижват последните таксита според текста на песента Чавдаре? Камелия Тодорова, летят последните таксита. Верният отговор е да, летят последните таксита. Въпросът до края звучи така. По какъв начин се придвижват последните таксита според текста на песента на Камелия Тодорова Прошепнати мечти? Тази песен е създадена по музика на Александър Бразицов и по текст на Матей Стоянов. Продължаваме нататък с Чавдар. Орли 20. Добре, с Орли започна. Продължаваш с Орлите. Я да видим за 20 точки как изглежда въпроса. Какво държи в човката си орела, който е изобразен върху герба на Република Молдова? Краси. Житни страхове. Не, житни страхове. Втори, трети, четвърти шанс. Чавдар. Златна монета. Монета? Да. Грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Емилиан и Калоян. Емилиан. Нищо.
Нищо. Нищо. Оригинален отговор. Но не е верен и третия опит. Калуяне, всичко е в твърце. Не знам. Добре, прибирам тези 20 точки. А верният отговор е кръст. Гербът на Република Молдова изобразява величествен орел върху гърдите, на който е разположен щит. В ногтите си птицата държи златен скиптър и зелено-маслиново клонче. На щита са изобразени главата на Тур, 8 лъчева звезда, роза и полумесец. А какво е Тур, знаете ли? Това е вид едър рогат добитък. Също като бизона, или като зубъра, или като як. Така нареченият европейски бизон. И така, Чавдар, следващ избор. Фаворити за 10. Фаворити за 10. Ето я и следващата десятка. На коя руска владетелка е бил фаворитът? Чавдаре. Распутин. И на Екатерина Велика. Твоето отговор е Екатерина Велика. Да. Добре. Той е верен и 10 точки влиза в твоята банка. Но ето го въпроса до край. На коя руска владетелка е бил фаворит? Григорий Александрович Потьомкин. Много добре знаем всички, че Екатерина Велика имала много фаворити. Но тук в случая става дума за Григорий Потьомкин. В лицето му тя намира необикновен мъж. Мъж, когото обича и уважава. И на когото дава неограничени правомощия, като министър, дори и след края на тяхната връзка. Той е армейски офицер и държавник, 2 години любовник на императрица Екатерина Велика. И 17 години най-могъщия човек в империята. Чавдаре, продължаваме с теб. Манастири за 5. Манастири за 5. Добре, затваряме и тая сфера. Манастир. Как се нарича управителят на православен мъжки манастир? Чавдаре. Игумен. Игумен е верен отговор и още 5 точки в червената банка. Ето го въпроса до края. Как се нарича управителят на православен мъжки манастир, който се титулува архимандрит? Верен отговор. Игумен. Чавдаре, продължаваме напред. Фаворити за 5. Фаворити за 5. Затваряме и тази сфера. Ето го и последния въпрос в нея. Кой хокейен отбор отстранява абсолютния фаворит СССР по време на Олимпийските игри през 1980 година? Калуяне. САЩ. Е верен отговор и 5 точки влизат в жълтата банка. Това си е събитие. И остава известно в историята като чудото на леда. Тогава аутсайдера на американския отбор по хокей, съставен от колежани, побеждава 4-кратно защитаващият световната титла съветски отбор. 2 дни по-късно американците побеждават и Финландия с 4-2. И печелят златото в хокея. Калуяне, останаха 2 въпроса в сфера Орли. 5 или 10? Ами за 5. Добре, ето го въпроса за 5 точки. Орелът, ракът и кое друго животно, Емилиане? Штуката. Добре, дошъл в играта! Верен отговор. Да, въпросът звучи така. Орелът, ракът и кое друго животно безуспешно се опитвали да теглят кола. Според текста на популярната басня. А сега да видим какво се случва в края на първи кръг. Начело е нашия действащ шампион Калуян с 125 точки. Следван от Чавдар на второ място с 60 точки. Третото място е за Красимир с 20 точки. А само 5 са банката на Емилиан. Едни 10 още са в играта, Емилиане. Но дори да попадна твоята банка, няма как да ти достигнат да играеш във втори кръг. Но пък защо не си тръгнеш с по-голям резултат? Къде обаче ще отидат тези 10 точки, дами и господа, ще стане ясно веднага след нашите реклами по БНТ. Така че останете с нас. Връщаме се веднага. Десет точки в сфера Орли останаха преди рекламите. Да видим сега кой ще ги грабне. Ето го и последния въпрос за днешния първи кръг. До кой европейски град се намира летището Орли? Чавдаре. Париж. Париж е верен отговор и 10 точки отиват в червената банка. Бърза реакция, Чавдаре. Браво. И така, Калоян, Чавдар и Краси продължават към втори кръг. А Емилиан, за жалост, към гримьорната. Според теб не се ли събуди малко късно? Да, късмет.
Какво отнасяш къщи, Емиляне? Отнасям един добър урок. Хареса ли ти при нас? Да. Аз ти благодаря, че беше при нас. Пожелавам ти успешно завършване. И не се притеснявай да гониш мечтите си. Благодаря. Животът е прекрасен, така че наслаждавай му се. Хубава вечер от нас. Бъди жив и здрав и обичан. Довиждане, Емиляне. Довиждане. Много ми хареса и изживяването е наистина прекрасно. Препоръчвам на всеки, който има познания, да се запише. Може би ме спъна това, че съм още твърде млад за познанията, които би трябвало да имам. Е, господа, добре дошли във втори кръг на последния печели. Калояне е с най-висок резултат в момента и той получава правото да стартира втори кръг. А всички въпроси аз ще ви задавам на нашата видеострана с помощта на видеоматериали от Златния фонд на Българската национална телевизия. Калояне, преди да направиш твоят избор, нека посрещнем сферите на познание за втори кръг. Лица от екрана, братя Мормареви, етномузика и туризъм. Калояне, как стартираме втори кръг? Ами, туризъм за 80. Директно за 80, не си играеш ти. На дребно. Ето го и топ въпроса в сфера туризъм. Колеги, моля видео. Ще отседнем тук за ден-два. За да започнем обаче, първо се налага да учим отново азбуката. А. Агне. Ягне. Б. Барабан. Тапайн. В. Вилица. Бунела. И. Игла. Егла. Сръчен. Ортусен. Слаб човек. Дрътъв. Млад човек. Цъфток. Тука се учи това. Айде, довиждане. Айде, чао. Чавдаре, слушам твоето отговор към това. Банско. Ти залагаш на Банско. Но това е грешен отговор. Втори, трети шанс, ето кой е въпрос. Краси. Разлог. Ти залагаш на разлог. Верен залог. 80 точки. Зелената банка. Да, въпросът звучи така. Кой град в миналото се е наричал Мехомия? Верен отговор. Разлог. Продължаваме напред с Краси. Нека да продължим с туризъм за 50 точки. Хареса ви тая сфера? Ето го и видеото за 50 точки. Колеги? Тези хора отиват да се насладят на плажната ивица с дължина 3 км и половина. Изграждането на комплекса започва през 1956. Главен проектант е архитектът Георги Ганев. С построяването на едва 70 хотела тогава, през тази 56-та, 9 години по-късно, са кадрите, които гледаме с посрещането на първите туристи, които се наслаждават на територията около курорта. Така, Калояне, слушаме твоя отговор. Слънчев бряг. Ти се лагаш на Слънчев бряг? Да. Грешен залог. Втори, трети шанс. Искате ли въпрос? Ето го и него. Кадри. От кой наш курорт видяхте? Чавдаре? Златни пясъци. Това е верният отговор и още 50 точки в червената банка. Чавдаре, следващ избор? Еми, айде да изчистим туризъм тогава за 30. Ето го и видеото за 30 точки. Колеги? Добре запазените съдове и жилища, както и намерените метални рудници, първи в Европа, говорят за живот по тези места още от времето на неолита. А името Берое датира от 4 век преди новата ера, когато около рудниците древните траки основават първото селище. Калоян, слушам това отговор. Стара Загора. Това е верният отговор, разбира се, 30 точки са в Шампионската банка. Въпросът звучи така. Кой е градът от видеото? Верен отговор, Стара Загора. Известна в миналото още с имената Берое, Августа Траяна, Верея, Иринополис, Буруй, Ескизагра, Железник. Това говори за една доста богата история на съвременната Стара Загора. Калояне, продължаваме напред. Затворихме туризъм, а сега какво отваряме? Братя Мормареви за 80. Добре, топ въпросът в братя Мормареви. Той изглежда така. А пък на театър, кой знае от кога не съм ходила? То не е лошо човек да отиде на театър. О, чудесна идея! Ако нямате нищо против, аз бих могъл да взема билет. А, не! С вашата заетост дума да не става. Ами аз отговарям за културно-масовата работа. Бих могла аз да взема билети, само че не знам за кой ден. Какво ще кажете, например, за петък? Петък ми е най-удобно. Краси, какъв е твой отговор към това видео? Мой отговор е Георги Парцалев, актьор. Ти залагаш на името на един от актьорите. Да.
Грешен залог. Втори и трети шанс. Ето го и въпрос. Откъс от кой филм гледахте? Чавдаре. Две калории и нежност. Добра логика, но грешен отговор. Калояне, всичко е в твоя ръце. Ами, ще кажа Войната на трълежите. Не е този филм. 80 точки летят към моята банка, а верният отговор е Сиромашко лято. Сценария на този филм е писан специално за Георги Парцалев. Следващ избор, мисля, че отново Калояне е наред. Същата сфера за 50 точки. Продължаваме в същата сфера. Ето го и въпрос за 50 точки в Братя Мурмареви, колеги. Там всъщност се запознава и се среща с Мориц Йонтов, който е уникален ерудит, човек с безкрайна култура, с 5-6 езика, които говори като майчини, с много-много живо чувство за хумор, невероятно комбинативен ум. Първите им неща, които правят, са фелетони. Те са редовни списвачи в Стършъл. Това са десетки фелетони. Ето кой е въпроса. В коя институция се срещат за пръв път братя Мурмари? Калояне. Ами в БНТ. Ти залагаш на БНТ. Да. Добра логика, но грешен отговор. Втори и трети шанс. Краси и Чавдар. Чавдаре. В редакцията на вестник Труд, мисля, че беше. Интересно, но и това е грешен отговор. Краси. В БАН. И това е грешен отговор. Верният отговор е в Българското национално радио. Мориц и Марко. Невероятен тандем в киното. Оставили незабравими следи след себе си. И филми. И безброй култови реплики. За тях разказваше кой? Кънчо Стойчев. Продължаваме с Калоян. А същата сфера за 30 точки. Оставяме братя Мурмареви и я затваряме с въпроса за 30 точки. Какво направи? Страшно ценен номер. Вземи я къла. Я им покажи. Той е съвсем лесен. Брюксел целият клас се беше научил. Покажи им, моля ти се. Калояне, слушам те. Коста Цонев. Коста Цонев. Грешен отговор. Втори и трети шанс. Ето го е въпрос. Откъс от кой филм, Чавдаре? Войната на таралежите. Войната на... Втори грешен отговор. Краси, слушам те. Искаш ли въпрос? Да, ако може. Откъс от кой филм на братя Мурмареви видяхте? Зеца на море. Зеца на море. 30 точки в моята банка и твоят отговор е грешен, а верният отговор е. Таралежите се раждат без бутли. След негативната критика, която отнасят за първия си филм, Старинната монета, братя Мурмареви няколко години не посягат към сценарии за филми. Първият излязъл след този период е Таралежите се раждат без бутли. Продължаваме напред с Калоян отново. Затворихме две сфери, останаха две недокоснати. Или цялата екрана, или етномузика? Етномузика за 80. Добре, ето го и топ въпроса в етномузика. Колеги, моля видео. Ne reste pas figé, viens plutôt bouger, laisse-toi porter par ma voix. Même si tu n'es pas décidé, laisse la magie te porter. Красимир, слушам те. Иштар? Смяташ ли, че въпрос за 80 точки ще искам от теб да ми кажеш името на изпълнителя? Предполагам. Грешен отговор. Защото въпросът за втори и трети шанс звучи така. Какви са рождените имена на Иштар? Добре, ще прибера и тези 80 точки. А верният отговор е Естер Зах. Тя говори египетски, арабски, иврит, френски и английски. Но пее и на български.
и на испански. Продава милиони албуми по света и е обявена за кралицата на световната музика. Продължаваме напред с Калоян. Ами същата сфера за 50. Оставяме в етномузиката. Ето го и видеото за 50 точки. Чевдар, слушам твоето отговор към това видео. Моля? Теодоси Спасов. Теодоси Спасов. Да. Да, той свиреше на кавал, но аз не търся този отговор. Втори трети шанс. Ето кой е въпрос. Коя е тази формация, която видяхте във видеоматериала? Красимир? Красимир? Ми, нека да опитаме с Куку Бенд. Ами, грешен опит. Калояне? Не знам. Прибирам те 50 точки. Сигурен съм, че и тримата сте чували името на тази формация. Става дума за Балкански коне. Този проект е създаден от ветерана в българската етномузика, Краси Желясков. Той събира емблематични композитори и музиканти от 7 балкански страни. Сред тях са Теодоси Спасов, Стоян Янкулов Стунджи, Владко Стефановски, Коста Стеородо и още музиканти от Румъния, от Сърбия, от Гърция. И от Турция даже. Така, продължаваме напред с Калоян. Остана един въпрос в етномузика и още една недокосната сфера. Какво избираш? Лица от екрана за 80. Добре, топ въпроса в лица от екрана. Изглежда така. Сещам се за една римска поговорка. Творците мълчат. Но днес, в тези времена, творците трябва да правят това, което трябва. Тоест непрекъснато да подклаждат тъгата за един по-добър свят. Това е нашата най-важна задача. Да събуждаме надежда, че светът може да бъде по-хубав. Кой е този известен полски режисьор и сценарист? Чавдаре. Анджей Вайда. Грешен отговор. Втори, трети шанс. 80 точки. Благодаря ви. Добре, ще ви кажа. Името на този известен полски режисьор и сценарист е Кшиштоф Зануси. Той е сценарист или съсценарист на всички свои филми. В университета учи физика, философия и завършва филмовата академия в Лоц. А дипломния му филм «Смъртта на един провинциалист» печели награди в няколко държави. И така, Калояне, останаха три въпроса в две сфери. Лица от екрана или етномузика? Лица от екрана за 50. Добре, ето и последната 50-ка. Моля, видео. Животът няма граници. Отивай където ти се иска. Достигни върховете, които искаш да достигнеш. Всичко е в сърцето и ръцете ти. Работата ни запълва голяма част от живота ни, затова за да се чувстваш удовлетворен, трябва да вярваш, че това, което правиш, е велико и да го обичаш. Ако още не си го намерил, продължавай да го търсиш. Калояне, какъв е твоят отговор към това видео? Стив Джобс. Ти залагаш на Стив Джобс. Аз залагам на друг отговор, така че не мога да ти дам тези 50 точки. Въпросът звучи така. За втори и трети шанс. Какво е името на приятеля на Стив Джобс от гимназията, с когото в един гараж стартират своя бизнес? Краси. Джон. Не е Джон. Чавдаре. Марк. Не е и Марк. Става дума за неговият адаш. Стив Возняк. Всичко започва в семейния гараж на Стив Джобс. И средства, придобити от продажбата на буса на Джобс и програмируемия калкулатор на Возняк. Ето така започва всичко. Калояне, останаха на две сфери за затваряне. Коя ще е първата? Лица от екрана. Затваряме лица от екрана с видео за 30 точки. Колеги?
те насрещат майка ми по улиците в Габро и питат, абе, а твоето момче, защо го махнаха от тези коя си телевизия? Ами в случая не са ме махнали, аз това беше личен избор. Човек прави някакви крачки, когато усеща, че тъпче на едно място и някакси музата му се изпари заради определени обстоятелства. Аз съм преценил, че в момента се усещам повече като мъж по този начин, защото съм си взел живота в ръцете. Не малко е трудно да се организира човек, като има много време, но сега последните месеци особено имам доста събития, с които се занимавам, така че... Ето го е въпроса. Кой телевизионен водещ видяхте в отказ? Чавдаре. Мира Добрева. Ти се лагаш на Мира Добрева. Ами грешен залог. Краси. Графа. Че кога е бил телевизионен водещ графа? Краси. Калояне, всичко в твърце. Не знам. Добре, благодаря ти. 30 точки влизат в моята банка. Става дума в този отказ за Павел Владимиров. Павката. Той има близо 20 години телевизионен опит. И е водил рубрики и различни предавания в и извън БНТ. Да видим какво се случва в края на втори кръг днешната игра. Нашия шампион Калоян е на първо място с 155 точки, следван от Чавдар на второ място с 120. 100 обаче са в банката на Краси. И тъй като ни 30 Краси са още в играта, шансовете ти да играеш в трети кръг никак не са малко. Какво ще се случи обаче с тези 30 точки? Ще ви стане ясно веднага след рекламите, скъпи мои. Останете с нас и ще разберете. Преди рекламите останаха 30 точки в сфера етномузика. Я да видим сега дали Краси ще се пребори за място в трети кръг. Колеги, моля видео. Чавдаре, слушам твоят отговор. Найджел Кенеди, мислих, че, но не. Вау! Не, не. Значи твоят отговор е? Найджел Кенеди. Благодаря ти. Грешен отговор, втори, трети, шанс. Искате ли въпрос? Ето го и него. Интерпретация на коя народна песен чухте? Калояне. Катерина Моме. Верен отговор и 30 точки близо в шампионската банка. А изпълнението, Чавдаре, беше на Свет Радославов, когато сме ви показвали и в други предавания. Той живее в Съединените американски щати, където е доста популярен и свири с много величия на една сцена. Калояна и Чавдар продължават към трети кръг. Краси, само 20 точки е разликата в банките между теб и Чавдар. Имаше реален шанс да спечелиш тия 30 точки. Какво се случи? Къде си изгуби? В златния фонд съм много добър. Най-вероятно. Или може би Чавдар и Калоян те изпреварваха с натискането на бутона, но на игра като на игра. Надявам се, отнасяш вкъщи приятни емоции от нашето предаване. Разбира се. Имай хубава година и спазвай много мечти, Краси. Благодаря. От мен хубава вечер и довиждане. Довиждане. Успех. Настроението беше много добро. Чувствах се отлично. Емоцията е невероятна. Пожелавам го на всички да видят какво е. Добре дошли в трети кръг, Калоян и Чавдар. 185 на 120. Разликата не е голяма във вашите банки. Чавдар получава правото да стартира трети кръг, като избира сфери както за себе си, така и за Калоян. Чавдаре, имаш реален шанс при добър избор и добра тактика на игра да спечелиш днешната игра. Преди да направиш твоят избор. Ето ги и нашите сфери на познание за трети кръг. Рекорди. Злато и сребро. Часовник. Вкусно. Канада. И филми с Георги Парцалев. Чавдаре, какво избираш за себе си? Какво би дал на Калоян? За мен часовник, за него филми с Георги Парцалев. Надяваш ли се този избор да я печеливш? Да. Да видим. Но първо да си сверим часовника с теб. Чавдаре, сега сме аз и минутката. Машината не играе. Твоята първа минутка в сфера часовник започва. Сега, според детската песничка, с какви стрелчици у дома часовникът трака? Лъскави. Верен отговор.
През кой век е построена часовниковата кула в град Етрополе? 18. Верен отговор. Филмът от 1971 година, Портокал с часовников механизъм, е режисиран от кой? Пас. На колко часови зони е разделена Бразилия? 3. Грешка. 4. Символичният часовник на чикагските атомни учени се нарича часовник на страшния съд. Верен отговор. Филмът «Часовете» разказва за три жени, свързани чрез романа «Мисис Далауей» от писателката. Пас. В кой румънски град Христо Ботев издава вестник «Будилник» през 1873? Букурещ. Верен отговор. 4 след полунощ и особени сезони са книги от... Пас. Името на кой християнски първомъченик е носила кулата Биг Бен? Твоята минутка приключи. Става дума за Свети Стефан, а десетия въпрос от твоята сфера звучи така. С коя певица изпълнявам песента, в която стрелките се гонят? Кристина Димитрова. Криси Димитрова. Три паса отиват при Калоян. Готов ли си? Да. Филмът от 1971 година, Портокал с часовников механизъм, е режисиран от кой? Стенли Кубрик. Стенли Кубрик е верен отговор. Филмът «Часовете» разказва за три жени, свързани чрез романа «Мисис Далауей» от писателката. Не знам. Тя се нарича Вирджиния Улф. 4 след полунощ и особени сезони са книги от... Стивен Кинг. Стивен Кинг е верен отговор. Така, 165 на 150 преди първия спринт на Калоян. Да видим какво ще направиш в тази сфера филми с Георги Парцалев. Твоята първа минутка в сфера филми с Георги Парцалев започва. Сега, в кой детски сериал Георги Парцалев изпълнява ролята на полицая Стамат? Пас. Режисьор на 13-та годеница на принца е? Пас. Ролята на Нако, Дако или Цако се изпълнява от Георги Парцалев? Пас. Как се казва героят на Георги Парцалев във филма С деца на море? Чичуманчо. Верен отговор. В кой филм Георги Парцалев изпълнява ролята на саботянина Иван Стайков? Тримата от запаса. Верен отговор. С коя плотноходка приключенстват петимата приятели заедно с бракониера Педро? Пас. Коя актриса играе обекта на желание на Методи Рашков в Сиромашко лято? Пас. С какво изкуство се занимава героя на Георги Парцалев в Невероятна история? Пас. А какъв балон преследват героите според заглавието на филма на Бинка Желязкова? Привързан. Верен отговор. Довършете заглавието на комедията с Георги Парцалев. Два диоптера. Великолепно. Верен отговор в последната секунда. 6 паса. Имаш възможност да си върнеш някоя точица. Готов? Се опитам. Готов. В кой детски сериал Георги Парцалев изпълнява ролята на полицая Стамат? Пас. В Неочаквана ваканция. Режисьор на 13-та годеница на принца е... Не знам. Иванка Гръбчева. Ролята на Нако, Дако или Цако изпълнява Георги Парцалев. Дако. Дако е верен отговор. С коя платноходка приключенстват петимата приятели заедно с бракониера Педро? Става дума за Моби Дик. Коя актриса играе обекта на желание на Методи Рашков в Сиромашко лято? И Татьяна Лолова. Точно така, Татьяна Лолова, верен отговор. С какво изкуство се занимава героя на Георги Парцалев в Невероятна история? Не знам. Той е художник. Чавдаре, отново всичко е в твоя ръце. 130 на 205. Какво избираш за вторите спринтове? За мен злато и сребро, за него рекорди. Добре. Да видим дали това е печеливши избор. За теб. Чадаре, сферата е злато и сребро, а твоята втора минутка започва сега. До границата, с коя съседна на България държава се намира Златоград? Турция. Грешка. Гърция. В кой хърватски град е създадена популярната група Сребърни крила? Пас. За националният футболен отбор на коя държава се състезава Златан Ибрахимович? Швеция. Верен отговор. В непосредствена близост до кое село се намира резервата Сребърна? Силистра. Грешка. Тук. До село Сребърна. В университета на кой швейцарски град Асен Златаров завършва химия? Берн. Грешка. В Женева. В коя община се намира село Злати Войвода? Пас. Кой футболист, част от златното поколение на България, е наричан Фара? Пас.
Кой сръбски президент е осъден до живот, включително заклането в Сребреница? Милошевич. Грешка. Радован Караджич. Последните два въпроса от твоята сфера. На летните олимпийски игри в кой град България печели най-много златни медали? В Сеул. И десетия въпрос. Песента Сребърнията е на българския певец? Георги Минчев. Георги Минчев. Два паса, не. Три паса отиват при Калоян. Готов ли си? Да. Кой хърватски град е създадена популярната група Сребърни крила? Ами Сплит. Тази група е създадена в Загреб. Грешен отговор. Коя община се намира село Злати Войвода? Златоград. Къде? Златоград. Не е в Златоград. Там, между другото, растат едни от най-хубавите праскови в България. Това е община Сливен. Кой футболист, част от златното поколение на България, е наричан Фара? Златко Янков. Златко Янков е верен отговор и 10 точки обратно в твоята банка. Калояне, готов ли си да отворим сферата рекорди? Да. Добре, твоята втора минутка в сфера рекорди започва. Сега, кой е първият българин изкачил Еверест? Христо Проданов. Верен отговор. Коя държава излиза първото издание на книгата за рекордите на Гинес? Пас. С кого Бионсе изпълнява песента Crazy in Love, оглавила класациите по целия свят? Пас. Коя рускиня е втората космонавтка в света и първата извършила космическа разходка? Пас. Кой е вторият човек, стъпил на Луната? Бъз Олдрин. Верен отговор. В кой спорт се състезава Роджер Банистър, който чупи 4-минутната бариера през 1954 година? Бягане. Бягане, верен отговор. С 115 международни гола, повече от всеки друг футболист се слави? Кристиано Роналдо. Верен отговор. В кой град Йордан Йовчев участва на 6-та си поред Олимпиада? Лондон. Верен отговор. Британски естественик с близо 70 години, телевизионна кариера, брат на режисьора Ричард Атънбро. Пас. Твоята минута приключи. Десетия въпрос от твоята сфера звучи. Турците Румейса Гелгин и Султан Кюсем държат рекорд за най-високите хора. Имаме 4 паса, които отиват при Чавдар. Готов ли си? Готов съм. В коя държава излиза първото издание на книгата за рекордите на Гинес? Австралия. Грешка. В Великобритания. С кого Бионсе изпълнява песента Crazy in Love, оглавила класациите по целия свят? Не знам. Със съпруга си, с Джей Зи. Коя рускиня е втората космонавтка в света и първата извършила космическа разходка? Светлана Савицкая. Верен отговор. Британски естественик с близо 70 години, телевизионна кариера, брат на режисьора Ричард Атънбъро. Дейвид Атънбъро. Верен отговор! 70 на 255. Все повече се отдалечава Калоян от тебе, Чавдаре. Но пък надеждата какво? Умира? Умира последно. Всичко е в твоя ръце за избор на финалните спринтове. Еми за мен вкусно, за него Канада. Предугадих този избор вътрешно, честно казано. Чавдаре, да видим колко е вкусна тази сфера. Твоята последна минута в сфера вкусно започва сега. Сладък живот с Марчело Мастрояни е на кой режисьор? Фелини. Правилен отговор. Максимално колко звезди Мишлен може да получи един ресторант? 7. Грешка. Само 3. От каква националност е режисьора на филма Шоколад? Ласе Халстрём. Норвежец. Грешка. Швед. Кой телевизионен водещ е автор на книгите Животът е вкусен и Вкусната Европа? Манчев. Грешка. Лути Бачваров. Как се нарича италианското крема сирене, използвано за направата на тирамису? Моцарела. Грешка. Маскарпоне. Как се наричат панираните чушки, пълнени с сирене и яйце? Бюрек. Чушки бюрек. Правилен отговор. В какъв жанр е филма Американски пай? Комедия. Комедия, верен отговор. От коя държава произхожда гуакамолето? Аржентина. Грешка. От Мексико. Национален коктейл на коя латиноамериканска държава е кайпиринята? Не знам. Твоята минута приключи. Това беше деветия въпрос. И кайпиринята е национален коктейл на Бразилия. А десетия въпрос звучи така. Кой италиански вид паста е известен поне от времето на Август Цезар? Става дума за лазанята. Калояне, няма никакви пасове. 50 на 225, преди твоя финален спринт. Чавдаре има една опасност. При 5 верни отговора
Калоян ще тете за нули. Но да видим какво ще направи Калоян в Канада. Калоян, е твоята последна минутка. Били да го наречем полет към четвъртата ти победа. Започва сега. Коя канадска певица печели Евровизия през 1988? Селин Дион. Верен отговор. Листо от какво дърво държи един от лъвовете, изобразени върху герба на Канада? Клен. Как? Клен. Клен, верен отговор. Коя българска поп-група изпя песента Ех Канада? Клуб НЛО. Верен отговор. Какъв голям географски обект е Бафинова земя? Остров. Верен отговор. Каква по народност е канадската певица Нели Фуртадо? Бразилия. Грешка. Португалка. Кой океан мие бреговете на Британска Колумбия? Атлантически. Грешка. Тихия. В кой спорт се състезава родената в Монтреал Мери Пиърс? Пас. Колко мача изигра канадския футболен отбор в Катар през 2022? Три. Три е верен отговор. На какъв музикален инструмент свири джазмена Оскар Питърсън? Пас. Коя държава, освен Канада и Мексико, влиза в търговският блок нафта? САЩ. САЩ, верен отговор. Кой спорт се състезава? Мери Пиърс. Пас. Чевдаре, готов ли си? Да. Ето го първия пасуван въпрос. В кой спорт се състезава родената в Монреал Мери Пиърс? Слалом. Ски. Ски не. Слалом. В тениса, Чевдаре. И другия пасуван въпрос. На какъв музикален инструмент свири джазмена Оскар Питърсън? Тромпет. Пиано, Чевдаре. За него казват, че това е човека, който може да свири огледално и с двете ръце едно време. Ах, каква игра, момчета. Калояна, честита четвърта победа. Чевдаре, доволен ли си от играта си? Да. Срещу такъв опонент не се играе лесно. Разбира се. Но пък, както казват хората, по-добре да загубиш от можещ, отколкото от неможещ. И това е верно. Чевдаре, надявам се, отнасяш приятни емоции от нашото студио. Разбира се. Благодаря ти, че беше при нас. За мен беше удоволствие. Пожелавам ти хубава година и много споделени мигове с твоите любими хора. Честито на победителя. От нас приятна и уютна вечер. Довиждане, Чевдаре. Довиждане. Това участие за мен си беше чисто забавление. Съжалявам, че не можах да бъда победител, но в крайна сметка удоволствието пак е пълно. Много е добър и предполагам, че Калоян ще стигне до 10 победи. А може и по-нагоре, не знам. Пожелавам му го. Честите четвърта победа! Как си, Калояне? Добре. Ставаш се по-добър и по-добър. Традицията повелява тази вечер да събереш отново любимите хора и да почерпиш. Защото така правят победителите. Това беше всичко от нас за тази вечер, скъпи мои. А сега останете с програмата на БНТ и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам хубава вечер.